Здравейте хора, аз съм Гошо, така с мене. Fusion, здравейте! И днес играем Slenderman Wood. И да, и New Game. И да, ето. И спряхме звучите, защото миналия път направо не се чувахме като цяло. Или е добре да ги пуснем, не знам, но няма, то ще разбере. Дайте с нас. То без звуци не е също. Просто лефтваш. Този клип може да се качи на двамата канала, в другата латеве. Малко по-назад. Това за първи път я игра. Аз се играм, нали напри снимах и се острахнал. Някак много гадно човек. Че вари малко и се оправи с FPS-а. Такова, между другото, то си е гати объркващо следователно. Не знам, някакво... Като цяло е хорър игра, нали? То си е хорър игра. Няма стряскаш. Между другото, то ти е за някакво указание, май. Да не ти кажа какво правиш в ръце, просто тъй някакъв. Така. Просто гледай към ти и то. Като се опитай. Наистина, реши да си на някаква различна игра от Майнкрафт. Да, и ти само трябва да го цъкнеш един път, да. Да, чакай, то ще това прави, то между другото не мога да го скипнеш. Чакай. Going call. И трагедия по-нагледаме Лудогорец Валенсия, 1-0 за Валенсия. Гледай някой друг матч. Така, време е за шоу Gear Game. Теб. И трябва да цъкнем само на бележката са. Цъкаш. Готов си мисъл, повече не са цъка, да е обикта на някъде. Внимай на къде обаче. То ма стряска, само и ще му стресне един шамар. Варю пътеките. Дай назад, смисъл. Добре, тази лойка е тук. Да, това пътеките, между другото ние бъркаме маршрута. Малко. Но няма значение. Сега то направо, смисъл, толкова просто геройче, някакво с костюмче. Ама са направили играта толкова плашеща. Саша му уби. Няма да те убия. Най-много да ма стресни. Да. Да не мога. Да не мога да спа. Ще стоиш буден цяла нощ тогава. До тук не бях стигал. Не, напред. До тук наистина не бях стигал. Отваряш. Ама няма, иска ключ. Какво стана? Чакай. С десния бутон се огася. Да. Иска ключ. Бъде някъде долу. Така като цял гост ще игра, защото сме от тях, да. Аз ще коментирам. Някъде насам, да. Си намерих първата бележка, да. Насам, напред. Тук ма чака лекопелят. Не, чак ми стръпнаха пръстите. Да, някакво. Дойдесна. Вътре трябваше да вляза. Да, играта я правят максимално плаща. И аз мога да прекарам играта вътре от стаечка, той тук не може да ме хване. Просто даваш там, цъкаш. Но то си го такова вече. Ключа, вземи го, да. И сега се върни там, дето дойде. И ще си отключиш вратата. Ако помниш маршрута. Стига капати. То коментатор какво прави? Да снимеш бележката от десна такова. И ние триперим в момента. Саша ма... Настрани беше, настрани. Да. Тук си едно на тайни човек. Не беше. Не знам някъде беше от тези места. Саша му уби копелен. Някак много бързо са телепортира. И аз се върни, дай на другата страна. Че, май тук, не знам. Тръгна напред пак. Смисъл. Че, наблизо е. Ще видя ли как тръпна? Вари. Настрани просто аз зави, смисъл. Я зави настрани. Найде с пътека, да. Его. Сега отключи, вземи бележката. Вътре си, че. След долу, цъкаш. Кой ти бомбоубежиш си? Никаква идея по-точно. Това е тази пара. Я виж кашончето. Няма нищо. Опа, какво стана? Нещо бутнах мишка. После как ще изляза? Не знам.
Се върнем пътя. Добре, бе. Добре са го направили, обаче, признавам. Че, може да се отвори. Да. Не, че, вратата, самата врата. Не, вратата. Не може. Заеби, върни се назад, върни се назад. Не, то скоро, върни се назад, отде дойде, не от къде дойде. Чакай, върни се да намерим кода, да не се изгубим, бе. Само подумай. Сега не знаеш де, не? Да. Но, няма значение. Така да, на някакъв смисъл. Но яко зумва от момента. Не, така, бе, колко пъча робиш този кашон, бе, кошара. Студено, Че някакъв, тук, ти от тук дойде. Една страни да е. Да, ти тук влезе, нали? добре, бе. Тук е една. Значи ята напред, сега стана направо. И зави на страни сега. Че, не още не. Сега зави на страни. На тъс, с дясна. Но тук не сме идвали. Я, отвори. Кое са? Open, я дай, че. Need fin, че. Боже. Неща. Боже, направо съм много скаран с тос. Виж тук. Глупости. Мале, ако го знаех са. Научете ме на английски, бе, хора. Вау. Може го ще да си подсъкаме някои страшни игри. Може една страшна игра, която съм играл. Ти кой искаш да не мога да спам месец или бе? Ай, ще мога да спиш, Значи, навик ти е в клипове да говориш по много селски. Не дей, Дой, тук идвахме вече. 100 пъти! Де? Аз съм къща. Его е. Дай, цъкни, дай пак. Иска бушони. Сериозно, бе? Нищо не пише така. Да назад. Да пса назад. Я обикаля са. Чай, че го помислих за Слендър. Много се зле, бе. Тук някакво... Тук... Май тя трябва да се отворя, бе. Значи от... Тук няма, не, защото ти не са такива скотии. Тук се чуя дали мога да ни хване. Беше, ама чака ли не? Тук не. Я са, че я, нищо. Бах ти бе сега, сега ще лепне навънка обаче. Я прави ти отваря, не, ти не се отваря. Тук батерия няма ли свършване? Ти не дей горе глупости, че... Хваваме един стак в паса. Добре, нищо не... В смисъл, че я се върни се излез направо, излез в самата зала. Добре, къв код искаш? Сържа в нета. От си. Па ще я в нета. То с вам паша, не свети. Не знам. Кой пак ти бе, смисъл, лефни от тук излез навънка направо. Добре, чай да намирам отде влязат. Много добър въпрос. Че, от тук настрани майка завихме. Някъде от тук е, да. 100 пъти. Напред, смисъл, не на тъста страна, не знам. Дали вляхме тук? Идеално. Ти объркано място е, човек. Тук не сме били. Yes! Взема я. Кода е 531. Бързо съм бил. Което се Не ти трябва.
531. Да. Сега трябва да се върнеш. Тя няма намеря нито една врата. 530. И едно. Помни го, защото. Аз ще помня 531. 531. Чеки. Ма за коя врата? За някой от заключените. И тъс. 531. Ента. Готово. Викам трабата е слендъра. Не, тук не. Мина стане някъде. Не, тук нищо няма. Продължи напред. Не. Чай, че му tu има стрес. Че. Господин Спасо, за вас говорят. Ама аз съм известен. Добре, отворихме вратата. Май трябва Я да се отиде. вода само настрани някъде. Я ще тук направо само. Не. Дори сега ако намери... че, я излез, настрани ма беше. Да, ти тук се излез, я излез направо. Цъкни. Чай, че объркам копчета. Добре. Да излизам. Да. Тъй, че после... Че, да. Направо ми иби. Не го изключи, че он е маняк, като ни види нещо тъмно, ще дойде, ще ни наебе. Вау, този клип не... Добре, бе! Назад, бе! Тъпо нищожество. Добре, това ще е от този клип. Благодаря, че гледахте, аз бях Fusion, лайк и коментар, Аз бях Гош.